Не коментирам за кой гласувам и кой не гласувам, участвал съм и по избори, някои хора ме познават и оттам и така нататък, да не влизам в подробности, към кои формации и така нататък. Въпросът е, че всеки от един от вас трябва да извади своя вод. Защото това е единственият начин да разбереме каква ни е нагласата на обществото. Пишеме си едни коментари на него надясно, някой пусне лайк или забрави да пусне или после коментира нещо. Получава се така ситуация, че ние нямаме 100% избирателна активност. Това е едно много важно понятие, за да видим наистина държавата, в какво състояние е обществото и какви са вижданията на хората, защото аз сега, примерно тук вие слушате едно съдържание, после ще чуете на някой друг съдържанието. Просто идете и гласувайте. Това е най-важното нещо в момента, за да разберем на къде отива везната. Платения вод си е платен вод. Корпоративният вод е корпоративен вод. Той е много по-нисък процент от това, ако вие всички излезете и гласувате и наистина покажем какъв мазълът ще направим, ако всички излезем и гласуваме и искаме за този или за онзи. Не ме интересува, не искам то, няма да ме спаси, няма да ме спаси. Отиваш, избираш си един човек и гласуваш за него. Без да са ти платили, без да работиш в дадена фирма, където те убеждават да гласуваш за този човек. И така. И така ще видим реалния вод на нашата мила родина, за да може да знаем на къде отиваме. Защото в един момент без тия неща нищо не правим. Викаме, тук тия платиха, тук са купили едно село, там са купили половин град, са раздавали пари по 50 евро, по не знам колко си, слушаме ги тия неща постоянно. Излезте и гласувате безплатно. За да видим, това си е вашия такъв, как да го кажа, това е вашия кеф, както се казва, да си дадете своя вод. Така че нищо страшно няма в това нещо.